Вижте какво имам. Това е Хепи Мил Лабубу. И го поръчах точно в 3 сутринта. Вече е сутрин и мога да го отворя. Но нека първо събудя другите. Хей, момичета, събудете се! Бети, Чери! Амелия, какво става? Колко е часът? Вече е сутрин. Хайде бързо да отворим Хепи Мил Лабубу. Поръчах ги в 3 сутринта. Луда ли си? Това е опасно. О, сериозно ли вярвате в тези приказки? Хайде да тръгваме, иначе ще изпуснете всичко. Ужасно е, не мога да повярвам, че е направила всичко това. Добре, да тръгваме. Чак, ставай! Чак! Не ме пипай, остави ме да спя. Ставай вече! Не. Ще отварям Хепи Мил Лабубу без теб тогава. Какво? Откъде го взе толкова рано? Поръчах ги тази сутрин, точно в 3. Какво правиш? Не трябваше да го правиш. Добре, още един. Амелия, спри. Не го отваряй без нас. Уф, успяхме. Леле, и вие, как се съгласихте на това? Честно казано, и на нас не ни хареса идеята в началото, но сме много любопитни какво има вътре. Добре, да започваме. Добре, и аз ще остана. Така или иначе няма да ме оставите да спя. Имаме 2 кутии Хепи Мил Лабубу и сме много любопитни какво има вътре. Хора, ако имате някакви предположения, пишете в коментарите. Да започваме. Така, коя кутия ще отворим първо? Дори не знам, приличат си. Нека започнем с това. Добре. Чудя се, какво е? Прилича на някакви храни. Китайска храна или японска. И така. И това прилича на чипс. Амелия, започваш от грешното място. Вземи играчката. Ами, щом играчката, значи играчката. И ето я. Леле, дай да видя. Хора, вижте. Това е Лабубу с Кока-кола. Лимитирана серия. Мога ли да отворя? Добре, отвори. О, тук има още един пакет. И в пакета има нещо меко. Уау, вижте колко е готино. Яко, мога ли да го взема? Какво? Всъщност Амелия е купила Хепи Мил. И какво от това? Тя не би пощадила нищо за приятелката си. Чери, ако бях на твое място, щях да бъда по-внимателен с играчката. Какво? Чух, че тези Лабубу имат вграден таен бутон. Ако го натиснеш, играчката може да оживее. Какво? Какви глупости? Да, наистина е вярно. Вече е имало няколко такива случая. Лабубу, чули какво каза Чък? Той е толкова забавен, нали? О, какъв е този звук? Боже, какво беше това? Лабубу не свири у нас. Божичко, играчката наистина ли оживя? Виждате, не ми повярвахте. Хора, какво трябва да направим? Трябва да се махаме от тук преди това Лабубу да ни намери. Здравейте! Далеч ли отивате? Какво правиш тук? Как изобщо стигна? Какви въпроси? Вие сами ме извикахте. Момичето! Ако не е друго, беше инцидент, така че моля, махни се. Хей, защо ме гониш? Защото няма какво да правиш тук. Махай се. Не ме докосвай, иначе ще съжаляваш. Сериозно? И какво ще ми направиш? Ще те взема и ще те отвлека. Какво? И как ще го направиш? Всъщност ти си една тук, а ние сме 4. Ясно ли? Еми, това е. Играли сте твърде много. Боже, какво беше това? Хора, просто сме в шок. Чък и Лабубу просто изчезнаха във въздуха. Да, изглежда живата играчка не се е шегувала. Тя наистина отвлече Чък. Къде мислите, че може да го е скрила? Момичета, получихте ли това, което искахте? Аз предупредих. Хайде, върни бързо нашия приятел. Тихо, обясни какво искаш. Изпълнете задачата ми и аз ще ви върна приятеля. Добре, съгласни сме. Кажи какво да правим. Търсете задачата в Хепи Мил и побързайте, иначе приятелят ви може да не дочака.
ужасно. Не мога да повярвам, че се случва на нас. Да, ситуацията не е толкова добра, но трябва да го върнем. Приятели, можете ли да ни помогнете? Точно в това видео. И помнете, с всеки лайк сме по-близо до спасяването на Чък. Разчитаме на вас. Добре, да отидем при Хепи Мил, да потърсим улики. И така, какво имаме? Малко китайски чипс. И храна. Ами, изглежда няма никакви улики. Отвори! Може би са вътре. Няма нищо вътре в чипса. Не. Вътре в храната също. Добре, това не е възможно. Нека опитаме. Боже мой, какво е това? Хора, това прилича на някаква преварена паста. Ще взема малко чипс вместо нея. Ти си преварена, Бети. Хайде да опитаме. Това е соево месо. Със сигурност е пикантно, но вкусно. Прилича на някакъв вид пикантна риба. Не е вкусно. О, готино. Нека и аз опитам. О, трябваше да го направиш по-рано. Колко е пикантно. О, боже мой. Ой, не искаше да опиташ, така че продължавай и изяж си чипса. Но са вкусни. Прилича на царевичен хот-дог. Добре, момичета, не се отпускайте. Нека продължим да търсим улики. И така. Какво е това? Вижте, това консервирана храна ли е? Божичко, тук има само иероглифи. Нищо не разбирам. Нека да прочета аз. Мишемидо, няреноно кукугуду. Добре, разбирам. Това е пържено зеле. Бети, знаеш японски ли? Не, разбира се. Току-що гледах едно ревю на блогър. Никога не бих си помислила, че това е пържено зеле. Намерих нещо. Има нещо тук. Нека ви напомня, че държа вашия приятел. Ще ви го върна, ако Чери изяде тази консерва, без да използва ръцете си за 2 минути. Какво? Защо аз? Откъде да знам? Лабубо иска това. Но не е честно. Няма да го ям. Чери, ти също нормална ли си? Животът на Чък зависи от теб. Точно това е написано. Ако изядеш това, тя ще върне Чък обратно. Така че давай, приготви се. Какъв кошмар. Това е. Край. Шегувам се. Между другото, мирише доста добре. Готово. Остава само да се концентрираш. Нужно ли е това? Да. Ами, ако на Лабубо не му хареса и не го брои... ще я държа отзад. Добре, можеш да започнеш. Помни, имаш само 2 минути. Да, помня. Засичай времето. Да започваме. Хайде. Уф. Ти изобщо харесваш ли зеле? Не, гадост. Мразя го. Гадост. Не ти харесва, а? Не е лошо. Не е лошо ли? Добре, хайде да ядеш още, иначе Лабубо няма да ни върне Чък. Хайде, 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 хайде. Няма храна, няма вода, има това. Хайде те. Плаче ми се. Хайде. О, мисля, че Лабубо ще го види това. Хайде, давай, давай, давай. Можеш да се справиш, Чери? Хайде, додъвчи си. Целият нос е в зеле. Как го оценяваш от 1 до 10? Бърдичката в зеле. 2. 2 ли? Поне за видеото ще ти хареса ли зелето? Не. Спри.
минута и 47 секунди. Чери, браво! Успя! Опитах се, но къде е Чък? Защо Лабубо не го връща? Не разбирам. Какво прави Чък там? Трябваше да го пуснат. Здравейте! Защо лицата ви са толкова кисели? Слушай, Лабубо, какво е това? Обеща да върнеш приятеля ни. Изпълнихме задачата. И какво от това? Може да съм си променила решението. Какво имаш предвид, че си променила решението? Чери току-що изяде това зеле толкова забавно. Накратко, хареса ми. Затова реших да ви дам още една задача. Ако не е друго, няма да ям нищо подобно отново. И няма нужда. Задачата е различна. Защо сте замръзнали? Хора, шокирани сме. Това Лабубо реши да ни отправи цяло предизвикателство. Но най-важното е, че не можем да откажем. Животът на Чък зависи от нас. Накратко, пожелайте ни късмет. Готови ли сте? Съдбата на вашия приятел зависи от тази задача. Кажи ми, какво да правим? Просто е! Трябва да използвате краката си, да спукате всички тези балони. Ясно ли е? Ясно. Ясно. Имате 30 секунди за всичко. Амелия пука жълти балони. Бети пука червени. Чери зелените. Ура! Хайде, сега е твой ред. Малко ме е страх, момичета. Хайде! 1, 2, 3, давай! Браво! Не мислех, че ще се получи от първия път. 1, 2, 3. Ти си. 1, 2. Ох! Че е това? Твой ли? Да. 1, 2, 3. Хайде, давай! Страшно! Добре, хайде! Къде? 1, 2, 3. Да! Уху! Добре, изпълнихме задачата ти. Сега ни върни Чък. Уау, не чак толкова бързо. Смисъл? Върнете се при кутиите. Там ви очаква следваща задача. Какво? Не се разбрахме така. Съжалявам, но няма да говоря с вас. Имам си работа. Разбирам. До кога ще изпълняваме тези задачи? Какво значение има? Важното е тя да ни върне Чък. Точно така. Тогава нека потърсим следващата задача. Момичета, може би трябва да отворим нова кутия вече. Нека да видим. Може би сме изпуснали нещо. Добре, тогава искам да видя какво е останало. Добре, виж. О, някаква бобена храна. Уф, дори няма да я опитвам. И така. Това е за мен. Какво е това? Това са различни бомбони. Това е дъвка във формата на пържени картофки. Обикновено някакъв вид кисели и течни бомбони. Синята страна е с вкусна малина, червените с вкусна ягода. А това са малки желирани бомбони. Уау, оригинално! Можеш да споделиш с приятел. Хайде да опитаме. Ти кой вкус избираш? Аз избирам малина. Добре, тогава си избирам ягода. Ами аз? Съжалявам, този бомбон има само 2 вкуса. Можеш да избереш нещо друго. Вкусно е. Хайде да опитаме. Твой е. Много вкусно. Като разтопени желирани бомбони. Момичета, защо сте толкова спокойни? Ние всъщност търсим заданието. Кисело е! Боже мой! Хайде да опитаме пържени картофи. Чуди се дали наистина ще има вкус на пържени картофи. Не мисля така. Добре. Слепнал се. Мирише на дъвка. Определено не са пържени картофи. Определено не е пържени картофки. Не се дъвче. И не са пържени картофки. Предлагам да опитаме малко боб. Нека го отворим. Това са някакви... Сладки ли са или пикантни? Не знам, някакви бисквитки са. Мирише на бисквитки. О, не съвсем. Като безвкусен чипс. Има вкус на обикновени бисквити, не знам. Сякаш е нещо... Нещо познато, не знам какво. Чипс, но без вкус, нали знаеш?
не са осолени. Само бисквитки. Това ли е всичко в тази кутия? Не е това някаква чанта или портфейл, Лабубо? Да, прилича повече на портфейл. Готино. Момичета, има една бележка тук. Стига толкова ровене и с това Хепи Мил. Време е да отворим следващата. Ясно, значи определено има нещо тук. Да започваме с Лабубо. Добре, тук няма кола. Изглежда само оцветена. Вижте, на кутията има нарисувани опции. Какъв цвят мислите, че ще имаме? Нека се опитаме да познаем. Залагам на синьо. Синьо. Аз на лилаво. Добре, тогава избирам червено. Сега ще видим кой е познал правилно. Да видим. Интересно. О, не мисля, че бих могла да го отворя. Аз мисля, че ще е син. Никой не е предположил. Това е рядък екземпляр. Готине! Вижте! Това е тайна. Казвам ви, да, рядко се среща. Вижте, цялото е черно, а зъбите и очите му са с различни цветове. Така че, нека продължим. Уау! Какво е това? Лично на мен ми е вкусно като пилешко филе. Съмнявам се. Тук е нарисувана някаква бутилка. И така, сега ще разберем какво е то. Чрез търсене на снимки. Божичко, точно така. Как не се сетихме по-рано? Това са желирани бомбони с вкус на кисело мляко. Готино, нека опитаме. Приличат на малки кутийки Кока-кола, нали? Да. Кока-кола. Само че жълто. С вкус на желе. Те ми напомнят на нещо. На мен ми приличат на обикновени желирани бомбони. Нямат вкус. Сега прилича на кисело мляко. В началото беше на някакво желе, но сега прилича на кисело мляко. И така. О, това е дъвка с дозатор. С какво? Ами виждате ли този барабан с букви? Можете да завъртите така и буквите ще бъдат отпечатани на дъвката. Например, Бети. Сега ще се опитаме да напишем името на Бети. Както и да е, не успяхме. Много е сложно. Ще се упражняваме. Така. Нещо голямо е. Уау! Вижте! Прилича на гумен бургер с вкусна близалка. О, това е готино. Хайде! Виж, това е бургер, а това са пържени картофки. Любимият ми комплект. Така, отивам. Хей, къде отиваш? Хайде да си починем поне половин час. Искам да ям фастфуд пред телевизора. Чери, добре ли си? Забрави ли, че Чък е задържан за заложник от Лабубо? И какво от това? Нищо няма да се случи за половин час. Вкусно. Искаш ли да опиташ? Не. Ами, както искаш. Здравейте! Липсвах ли ви? Разбира се. Кога ще върнеш приятеля ни? Да, ще го върна. Не се тревожете. Просто трябва да изпълните още една задача. И какво този път? Изненада. Последвайте ме. Ще разберете всичко. Защо стоите? Хайде да тръгваме. Време да разберем кой е най-бързият. Изберете си нишките. Вече не ми харесва тази задача. Мълчете! Помнете, животът на приятеля ви е заложен на карта. Отлично! Хванете се за нишките. Вашата задача е да бягате, докато нишката на макарата свърши. Само се старайте. Ще запиша резултата ви за всяка стъпка. И какво ще получи победителят? Победителят ще има шанс да се срещне с Чък. Готино, за това си струва да се борим. Кой е прав? Аз. Давай! Хайде, давай! Може да се справиш! Бягай! Това е! 7 секунди! Хайде! Край! 6,75! Хайде да го направим отново! Хайде! Стоп! Поздравления! Бети спечели това предизвикателство. Добре, къде мога да видя Чък? Чък? Кой Чък? Чък! Не се тревожете за него. Той е на сигурно място. Вие продължавайте да търсите следващата задача. Хей, къде отиваш?
Божичко, тя пак ни излъга. До кога ще продължава това? Сягаш просто ни се подиграва. Точно така. Добре, да влезем в къщата. Нека продължим по-нататък и да видим какво има. Уау! Вижте! Това са течни бомбони на пръчици. Ще ги пробваме и сега. Ей, харесват ли ти? Готино, само че е кисело. Не е много кисело. Опитвала съм ги и преди. Това, от което имам нужда. Какво е това? Според надписа, това са супер кисели бомбони. Вижте, има и бележка. Най-накрая, прочети. Условието е просто. Изяжте го и не се мръщете. Ако се провалите, приятелят ви ще остане с мен. Леле, изобщо не обичам кисели неща. Само от мисълта за тях и ме заболяват зъбите. Нямаме избор. Трябва да направим това заради Чък. Чери, донеси бомбоните. Готови ли сте? Да. Бети, как е възможно това? Какво правите тук? Виждам, че не сте успели да се справите. Кисело е. О, не, благодаря. Тук съм за нещо друго. За какво? Искам да проведа едно последно състезание. Какво имаш предвид под последно? След това определено ще ви върна Чък. Обещаваш ли? Разбира се. Добре, съгласни сме. Какво да правим? Ще играем една забавна игра, наречена дясно-ляво. Сега вие сами избирате нов тоалет, иначе ще изглеждате скучно. Кой е първият? Нека аз. Дясно или ляво? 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 Кой е следващият? Хайде, Амелия, ще те пусна. Не, благодаря. Ще съм след теб. Добре, камък, ножица, хартия. Камък, ножица, хартия. 1, 2, 3. Загуби. Значи ще бъдеш първа. Дясно или ляво? Дясно. Дясно или ляво? Дясно. Дясно или ляво? Дясно. Дясно или ляво? Ляво. Дясно или ляво? Дясно. Дясно или ляво? Дясно. Дясно или ляво? Дясно. Дясно или ляво? Ляво. Дясно или ляво? Дясно. Дясно или ляво? Ляво. Хора, нашият конкурс приключи. Готови ли сте да гледате? Ако е така, абонирайте се за нашият канал още сега и ще започнем модното ревю. Момичета, елате тук! Следващата! Следващата! Не мога да го понеса. Толкова сте забавни. Слушай, Лабубо, изпълнихме задачата ти. Сега е твой ред. Да, върни ни Чък. Бързо. Все още не разбирате. Няма да върна никого. Чък е мой сега. Няма да го дам на никого. Ами и състезанията? Шегувах се с вас. Какво? Хайде бързо, кажи, къде е Чък? Където никога няма да го намерите. Все още никога. Това е крат. Прости ни, Чък. Направихме всичко възможно. Да, ти беше добър приятел. Луди ли сте? Просто така се отказвате. И какво друго да направим? Ще търсим. Добре, но къде? Нека първо видим какво ще има в Хепи Миела. Може би ще намерим някаква следа. Има и някакви бомбони. Какво е това? Знам, че е химикалка. Не. Това е пръчка, Лабубо, с която можеш да си почешеш гърба. Чери, божичко,
Просто няма нищо особено. Отново видео, което Лъбъл ни изпраща. Определено може да има някакви подсказки. Изглежда като някаква изоставена сграда. Има стотици такива в града. Поне някакъв знак е бил заснет от камерата или нещо подобно. Видеото няма да ни помогне. Поне да знаем приблизително местоположение. Със сигурност мога да проследя телефона на Чък, използвайки геолокация. Сериозно? И не го каза по-рано? Да, ами съвсем наскоро включихме тази функция. Чък се страхуваше да не си загуби телефона. И така, защо стоим? Хайде да видим къде е. Да, това е смисълът. Божичко, това е от другата страна на града. Наистина е изоставено място. Ами, отнема около час, за да се стигне до там. И какво ще правим? Чък е в опасност и трябва да го спасим. Няма нито минута за губене. Да тръгваме. И така, в коя посока да тръгнем? Да тръгнем наляво и можем да продължим по-нататък. Сигурна ли си, че няма задънена улица? Сигурна съм, била съм 100 пъти. И така, къде отиваме сега? Мисля, че натам отиваме. Хайде да тръгваме. А откъде се минава? Божичко, нищо не разбирам. Сериозно ли? Изгубихме ли се? Извинявайте, обърках се нещо. Разбирам. Сега ще трябва да се върнем. Чери, ако нещо се случи с Чък, ще те убия. Момичета, исках най-доброто, момичета. Да, това е зловещо място. Бети, какво показва навигацията? Почти сме стигнали. Хайде. Оказва се, че Чък е в съседната сграда. Наистина. Тихо, сега трябва да действаме много внимателно, за да не изплашим този лабубо. Да. Хъп, шху! Какво? Алергична съм към строителен прах. Добре, да тръгваме. Стигнахме. Ето. Нека разгледаме по-отблизо. Видяхте ли? Най-накрая го намерихме. Всичко е истина. Лабубо наистина е похитил Чък. Тихо! Тя му казва нещо. Приятелите ти не те спасиха. Но знаеш ли какво мога да направя с теб? Ще те превърна в част от колекцията си. Да, ще те лиша от болка и индивидуалност. И ти завинаги ще останеш играчка в моята ужасна колекция. Не се тревожи. Няма да боли много. Само ще отида да взема някои инструменти. Чакай ме тук. Добре, тя си тръгна. Да действаме бързо. Чак, мълчи. Как ме намерихте? Чрез геолокацията на телефона ти. Момичета, махайте се. Лабубо може да се върне всеки момент. Чак, какво става? Няма да те оставим тук. Момичета, много ви благодаря. Това лабубо първо ви се подигра. Даде ви глупави задачи, а след това реши да ме превърне в играчка. Да, всички го знаем. Не тръгваме. Хора, нашето приключение приключи. Пишете в коментарите дали ви е харесало. И също така не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Чао на всички!